приключенци! С вас е Марто от The Adventures Guidebook, канала, който ви помага да навлезнете в света на екстремните спортове. В най-новото ни видео ще ви разкажем за това как да обуете вашия сноуборд без да сядате на снега, докато сте прави. Традиционното закопчаване, докато сте седнали на склона, има няколко недостатъка. Понякога е доста трудно да се справите, а от седенето цял ден грейката ви може лесно да се намокри. Когато искате да се закопчавате прави, най-важното нещо е дъската ви да бъде поставена перпендикулярно спрямо склона. Ако тя е насочена дори и малко надолу, вие няма да успеете да се задържите и ще паднете. След като сте поставили дъската правилно, с гръбния кант си направете малко ръбче в снега. По този начин, когато стъпите върху дъската или в другия автомат, ще бъдете много по-стабилни и няма да изгубите баланс. От тук нещата вече са лесни. Всичко, което трябва да направите, е просто да се закопчаете и сте готови за каране. Този начин на обуване е доста по-лесен и бърз от традиционния. Опитайте го първо на по-лек наклон, след което може да се опитате и на по-странното. Благодаря ви за гледането и бъдете с нас отново и другата сряда, когато ще започнем частта с фристайл видеята за тази зима. Не забравяйте да ни последвате в Facebook и Instagram и също така и в канала ни в YouTube, а ако искате да ни подпомогнете и финансово, може да направите това на страницата ни в Patreon. Чао, приятели, и до следващата сряда!